За лицето. И здравейте хора, днес ще реагираме на Всяка жаба да си знае Гьола, магиосницата, епизод 1. Нека да започваме. И сестра ми ще се появи след 3, 2, 1. Та-дам! И така, след като добавиш 2 жабешки бучета, става перфектната любовна отвара. Сами. Само и не. 6 крака и 7 жаби и стават нещата. Добре, нали съм ти казал, че ако прекалиш с дозировката, какво ще стане? Много гадна супа. Скоро ставаш на 18 години. Какво става тогава? Това ми го повтаряш всеки ден. Ще отида пред магическата комисия, абракадабра, правя си магиите, ти си получаваш силите, аз също и всички са доволни. Добре, не те интересува, като станеш 18, гаджета, това. Не. Чичо, единственото нещо, което ме интересува е как да превърна някакви тъпи предмети, като тази ябълка, в нещо, което нормалните хора биха харесали, като кексчета, например. Браво! Аплодисменти. Аз примерно не обичам кексчета. Казах нормалните хора. Много забавно. Стегни се, ти казах. Какво да се стегна? Нормално е да ми се спи, ти ни преработваш. С Диди нямаме 5 минути почивка. Диди и мацката на касата, дето изобщо тя се скъсва от работа. Хора, направих на пауза, за да отидат някъде и пак се върнах. Наминете после, сега съм заета, работя. Здравейте, искам да попитам дали... Да, здравейте, можете да попитате каквото си пожелаете, обаче очевидно на вас ви липсват първите 7 години. Защо ви липсват първите 7 години? Не ви липсва нищо. На нас нищо не ни липсва. Просто така, добре направихте, че прекъснахте четенето на моя комикс, за да не разбера какво се случва накрая, защото, нали знаете, накрая... С какво мога да ви помогна? Ще да попитам дали мога да използвам туалетната да си оправя косата. Да, може да използвате туалетната, красавец. Какво? Туалетната е на самец. Е такова... Много яко. Човек, туалетната косата. Да, благодаря. Мерси. Си на мене. Кексчето ми! Кексчето ти, срещата ми! Каква среща? Това беше най-тъпия разговор на света. Ти защо подслушваш и какво правиш тук изобщо? Ми спах в другата стая. Чичо ти. Учих се на важни магически неща в другата стая. Мими, този човек, що си тръгва без нищо, бе? Това е Диди. Диди, бе. Аз какво да направя? Тихо. Господине, изчакайте. Сега ще ви дам 15% отстъпка. Ти да изчистиш. Не с магия. Господине. Ти защо ми подслушваш разговорите? Ти май си го харесва. Хора, всеки ден ще качваме по един епизод от магиосниците. То са 6 или 7 епизода, мисля, но ще направя поредица от магиосниците. И утре ще качаме видео. Защо я? Ако по някакъв начин решиш да осуетиш нещата между мен и Виктор, ще те убия. Първо, така няма да получа първата си целувка. Второ, няма да се получат нещата между мен и Чичо ти. Диди, те така или иначе няма да се получат, т.е. 15 години по-голям от тебе. Той може да е с 15 години по-голям от мен, обаче когато аз стана на 35, той ще е на 50 и нещата ще изглеждат перфектно. Така че, само ми се искаше Виктор да бъде толкова предсказуем, колкото си и ти и твоята пастичка. Защото твоята любов очевидно минава през стомах. Диди, ти си гений! Чак пък гений. Мама ме нарича... Отивай да работиш. Не, слушай. Ще направим кексче, ще сложим любовната отвара, която Борис ме учише днеска
И бам, първата ти целувка е в кърпа вързана. Не искам целувката ми да е вързвана в нищо. Просто искам да си я по устата, както по принцип. Не. Диди, това е израз, че ще ти се получат нещата. Че ликото, да, и по Дунава. Ясно, добре. Сами пречиш да чиста. Да, ти ми пречиш на обедната почивка. Време е за обедна почивка. Да. Хора, извинявайте, но отидох до туалетна. И хора, нека да започваме. Чист гений. Макар, че тя мама ми казва, че съм си малко мързелива и нали, че не мога да работя много, но да. Диди, това беше шега. Окей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. И сега разбрах. И взимаме няколко капки върху кексчето. Дали е вкусно? Ти не го яш! Какво? Казвам ти, по-самовлюбена, аз няма как да си стана. Сложила съм си 3 плаката на Селена Гомес, обаче моите 3 са над нейните. Да си знае мястото. Айде яж от това кексче. Това е за Виктор. Мога ли аз да го ям? Деня на жабата, заповядайте. Днес е деня на жабата, изквакайте го на всичките ви приятели. Деня на жабата, заповядайте, заповядайте. Какво ми смееш, бе, малък? Какво ми ще смееш? Добре. Помниш ли плана? Да, отивам, давам му кексчето, той го отхапва, влюбва се в мен и аз го полазвам и го целувам. Грешка! Той ме полазва и ме целува. Диди, грешка! Добре, аз му отивам, давам му кексчето, отхапвам го, очаквам очаквам, подейства отварата и тогава го целувам и си живеем щастливо. Взимай кексчето и отивай, че ми се свана гърба да си Добре. отгоре. Здрасти. Ти си момичето 100 лет. Как си? И добре съм. Супер. Аз си минавах случайно отзад и си викам, дали да не дойда да си споделя кексчето с теб. С какво е? С обикновени неща. Изобщо няма любовно има любов, но не е това, което си мислиш. Има шоколад. Реално, би си хапнал преди тренировка. Супер! Вик! Какво съвпадение! Всеки следобед ти да стоиш тук на тази пейка точно в 3 и аз точно е така да мина, без да знам, че ти си тук. Няма съвпадение. Това какво е? Да, познаваме се от първи клас, ходим заедно на химия. Не те помня. Не. Момичето 100-летните. 100-летните. Момичето 100-летните. А това какво е? Кексче? Не, сега смоля малко. Защото е много хубаво. Много хубаво. Защо ме гледаш така? Нещо да ти става задушно, да ти трепери сърцето, да ме харесваш случайно? Вик, момичето с туалетните май ме сваля. И аз мисля да си ходя, защото ми е леко неудобно. Чао. Това е истински Деня на жабите, заповядайте. Жаби? Да, вие харесвате жаби. Не особено. Добре ли си? Добре ли си? Да, ударих се много силно.
Никога не съм вярвала, че жабите ще изглеждат толкова сладко, когато се ударят. Наистина ли? Ето, че съм сладък дори в този костюм. Много сладко. А искате ли до вечера да дойдете на една партия в нашата книжарница по случай Денят на жабите от 8:30? Добре, може да го измислим. Супер! Пак се удари. О, милото. Хванахте! Какво? Хванах, че връзките са ти развързани. Знаеш колко е опасно това? Мога да паднеш, да се спънеш. Да, ние сами сме най-добрите в бранша по образването на обувки. Така ли? Да, даже ти не знаеш, че край на обувките се казва, как се казва? Аглет. Аглет. Имаме и песничка. Така ли? Да. Агъла ета, Аглет, не забравяй. Ти моля да дойдеш за малко. Да, една секунда. Защо си тук? Ели так му се разкара и мога да си ям пастичката с Виктор. Жабата е Ели. Кръстил си жабата на гадната Ели. Ели е жабата. Как така? Объркали сме отварата и сме превърнали Ели в жаба. Искаш да кажеш, че това в ръцете ти е Ели? Да. И е жаба? Да. Какво ще правим? Къде да знам? Какво ще правим с Виктор? Виктор е заета, отнемам ти я, съжалявам. Не съм заета, просто сега за малко съм заета. За малко е заета, после ще ти я върна и моля те, не я връщай обратно. А ти нали имаш да тренираш? Да. Чао. Чао. Да. Чао. Чао. Ей, Да си страните. що е толкова зелено? Разправи зелено. Ти си облечена в зелено. Това не е зелено, това е полуесенна трева. Специален цвят. Деца, вие ли сте, бе? Здравейте. Точно вие ми трябвате. Ела. Така, днес ще украсяваме за Деня на жабата и отиди, това го разлепи отвънка. На прозореца да е хубаво. Айде. Мачи, ще са динозаври. Ама много е зелено тук. Абе, с жабите беше 12 стинки по-скъпо. Викам, динозаври, жабите, нали са едни и същи гущери всичките. Айде, давай, слепвайте, помагайте. Сега ще дойде за мен един много специален човек, едно русо, красиво момиченце, за което трябва да се погрижите, защото аз отивам оттатък да изготвя жабешки бучета. Окей? Погрижете се за нея, моля ви. Този път не прецаквайте нещата, моля ви. Бързо. Айде, действа. Добре, остави жабата. Къде трябваше? Какво са динозаврите? Айде, Диди, стигни го това раб. Какво да го стигне? Не са ми толкова дълги краката. Ти виждала ли си тиранозавър да е закачен за земята? А ти виждала ли си мен колко съм висока? Не съм те виждала, виждал съм те, ама айде. Що ли ти разбирам? Ако имах 4 ръце да ти помогна. Ако имах Не съм те виждал съм те, ама айде. по-дълги крака, и аз щях да ти помогна. Отивам да взема Ели. Кой? Жабата! Диди, жабата я няма. Как така жабата я няма? Ми беше в кутията, сега вече не е в кутията. Как така я няма? Излезнал е Диди да се разходи обедна почивка. Ау! Ей, верно я няма. Не думай. Какво правим сега? Ще я намерим, какво ще правим? Добре, къде може да е? В магазина! Той целият е зелен! Това не е ли тази Мими? Кой? Отиди да я огаждаш. Добре, отивам да я охажвам. Това да правя за тако ти. Здравейте! Здрасти! Харесват ли ти моите очи? Горните или долните? Много сладко. Мога ли, вие сигурно сте тук всъщност за деня на жабите? На жабите? Да. И сигурно търсите... Една голяма жаба. Една голяма жаба, не търсим една малка жаба. Малка жаба? Ами тук има и мухи. Разбирам. Мога ли да ви поогаждам? С какво може да ми угодите? Ами с каквото предпочетете. Читате. Добре.
Заповядайте. И хора започват. Някой само ще моли и ще го бият. Ами, търси я! Харесваш ли жаби? Да, харесвам. В този случай много ще ти хареса нашето слънчево залезно осветление в зелено. Доста е интересно. Много интересно. Да, ти можеш... Не можеш да седнеш тук, защото този стол е заед като небето от звезди и зелената светлина, която ги отразява в този момент. Не, заед е стола. Видях Столът не е заед. Не е заед. Може да седне. Не, къде може да седне? За нашите любители на На жаби. жабите. Можем ли нещо да ти предложим? Вода? Вода? Обичаш вода? Да. Аз имам перфект. Аз пък имам чаша. Чаша. Благодаря. Ти да вземеш вода. Не, няма да взема. Аз имам такова на главата, трябва да я ухажвам. Вземи вода. Нямам се много. Не, няма да Вземи взема вода. вода. Изчакай, млъкни малко. Ти ще вземеш вода. Няма да вземам аз вода. Ти ще вземеш. Млъкни, ти казвам, имаме работа. Няма жаба, не беше тук на стола. Търсиме. Има жаба в чашата. Айде да не ми се правиш сега много на мила с крачетата отвънка. Коя си ти да крадеш жабите? Търсим я цял ден тая жаба. Търся я цял ден тая жаба. Веднъж изчезна. После тук са залезите и да те охажвам. Какво е това нещо? Това е пълна наглост. Аз ще напусна. Ще напусна и повече няма да... Диди! Марш! Марш, Марцина! Ето, хапването е готово. Къде е Мими? Коя? И каква е тази жаба? Нали знаете, че мразя жаби? Коя жаба? И ще ви убивам! И хора, върнах се. Те всичките са еднакви. Аз колко пъти да ти повтарям, че точно заради такива неща не трябва да упражняваш магии. Да, ама беше много забавно, когато... Трагично беше. И тя много съжалява. Ужасно. И той много съжалява. Съчувствам. Особено Диди. Не, особено сам. Тя едва Повече. не реве в момента. Не, аз съм щастлива. Имате късмет, че Вели няма да помни за нищо. Ели. Жабите са късопаметни, така че не се притеснете, ще оправим нещата. Мисля, че и двамата обаче забравяте нещо. Как ще открием коя от всички жаби е Ели? Но начин. Той защо е толкова щастлив? Не знам, към тебе гледа. Спасете жабите! Дарете едно левче, красивата принцеса до мен ще целуне жабата и тя ще се превърне в принц. Не ми казвай, че трябва да целувам още път жабата. Ако е правилната жаба, няма да трябва да я целуваш 300 пъти. Не може ли просто? Вижте с туалетните. Много ти наказа. Мерси. Искам да даря. Дай левче, тя ще целуне жабата. Аз я измислих. Сега трябва да я целунеш. Айде, Диди, целуни жабата. Ама, разбира се, че ще я целуна жабата. Някой казва ли ти, че също слушалката ти нещо не е добре направено в момента? А тя... Ти какво си мислиш, че правиш вие? Луни ли сте? Какво си мислиш, че правя? Не беше толкова. Искам само да ви кажа, че баща ми е адвокат и на всички вас ще ви се случи случка. Искам да ти кажа, че всеки ден ме заплашва, че ще ми се случи случка и до сега случка не ми се е случила. И какво се правиш, че не ти харесва? Аз с адвоката съм се целувала. Ти какво правиш още тук? Не. Хареса ли ти целувката? Ще се видим пак. Момиче с жабите. Момичета с жабите, аз съм момичета с
жабите. Сами. Ще се видим пак. Той успех до месец може да ти научи името. Ай, ти просто завиждаш. Важното е, че имам напредък. Обаче... Май ще трябва да отида до туалетна. Защото целуна Ели ли? Не. Трябва му вода. Мисля, че една от жабата, която целунаха, яла мухи. Муха между зъбите. Деца, този филм не го гледаме само с ръка. И хора, това е всичко от този епизод. Ако ви е хареса, лайкнете, абонирайте се и чакайте втория епизод на магиосниците и от Киро Боба и Емили Мутиката. Чао!